Дай. Ехо. Дай една целувка. Дай баба една целувчица. Кажи така. Но това не е за целувка. Не това исках. Исках целувка. Сега си готова. Усмивка. Усмивка за обектива. Усмивка, баба. Нали знаеш, ще пращаме сега? Да. Ето България цяла сега тебе гледа. Да. Ето я. Дай една усмивка, бе. Дай една усмивка, бе. Един пловчета в лигавник. Отдолу. Ей, кой се радва тук? Кой се радва? Айде. Айде, па, почнахме да хълцаме. Няма да си. Няма, сега ще взема. Готова си, взимам те. Лигавника е последното, което ти слагам и си готова. Но това ти от туалета, ма бабо, част от туалета. Чакайте. Без лигавка за къде си? Кот се свинчи. Да, знам кой искаш, знам. Айде. Айде.